Привет от вечерната ни емисия тази вечер. Ниска, беше толкова дълъг ден, че чак не ми остана време да направя никакво видео, но не съм забравила за този си ангажимент и даже нямах търпение да разкажа за греховете си, защото споделен грях, половин грях. Вече ги споделих с Слави и сега съвсем ми олегна. Снощи седя си аз леглото по пижама и чувам сигнала. И излизам на терасата, т.е. на прозореца, защото нямам тераса, и гледам Мишо. И бъра-бъра, прекрачвам крак един тук, един там, провисвам по ритуал, както винаги. И той ми вика: обичаш ли форми? Как не обичам форми? Най-обичам форми от всичко. И с една голяма кутия с бургаски форми, кралски. И слязах долу да ядем форми. Обаче, то беше към 11 часа, пък ние въобще не трябва да ядем след 6 и половина, това нали извън правилата. Обаче опукахме една камара форми, толкова много, че така ми закърти, че чак после изядах и няколко кайси и той вика: пъпеш, искаш ли? И аз така: не, не, на пъпеша вече се лягам. И днеска гузна негонена, отивам на йога, направих си там упражненията, и си викам, ще постя за екадаш, понеже днес е екадаш, перфектен ден за водно предчистване. Те, ама то с тези форми, мен пак ми се отвори глад и викам на Слави, разказах му какво се е случило, смирена. Той каза: формите са окей. И аз реших, че щом формите са окей, няма да му разказвам с останалите неща. Обаче после отидахме на обяд, пак двамата с Мишо да обядваме и го питаме: може ли да си сложим мазно сосче, защото днеска нали е екадашен. Пък той не иска, всички трябва да сме на вода. Обаче ние решаваме, че за да сме друг път на вода, трябва да видим какво ще се случи днеска, за да видим как ни понася. И каза, че за нас мазно сосче няма, заради формите. Но накрая склони, че може да си вземем двамата едно. И сега с Мишо сме като двойка, ходим, седим заедно на една маса и си делим едно сосче, защото правим глупости вечер. Но да, след преживяванията с формите и с Мишо, току-що всъщност се връщам от неговата тераса, където отново ядахме форми, но това е, защото бяха останали 6 и решихме, че трябва да ги изядем. Ако искаме да спрем, трябва да ги унищожим, да ги няма. И да, сега ми още такова вкусничко в устата. Иначе, вчера правихме фотосесията с Тошко. Станаха много яки снимките, той много ги хареса. Трябва да пратя няколко. Аз лично ги направих черно-бели, най-ми харесаха, ама той харесва някакви с жълто, много обича жълтия цвят. Той на мен ми е любим цвят, ама не го обичам за снимки. И станаха много, много брутални с тия пози. Аз чак сега успях да осъзная, че всъщност позите, които прави, са нещо, което не знам колко хора в света могат да го направят това нещо. Да, и с него, освен снимките вчера, почти нищо, никъде не сме ходили, нищо не сме правили, защото нямахме много време. Обаче вечерта бях на четене в ашрама и пак бях като Алиса в страната на чудесата, защото пак беше интересно и седяхме и слушахме как ни четат и някакво такова ми напомня, като съм била малка и как са ми чели приказки. И да, много е приятно да си в ашрама и да слушаш ведическите текстове, прочетени от някой друг. Той, дето чете ведическите текстове, той се казва Младен и той е философ, занимава се с духовни, философ не знам дали, ама се занимава с духовни учения и ходи, Тошко ми пише, колко сладко, постоянно ми пише откакто правихме снимките. И трябвало е да бъде в Индия, обаче е отпаднало заради случката с корона и е много интересен човек, много начитен, много интелигентен, прави лекции. Аз бях вече на лекцията му и реших, че ще отида и на другата му лекция, която беше съвсем същата, ама просто така за въпросите и отговорите им. И много яко се изкарахме. И общо заето каза, че проявява голям интерес към моите пътешествия, приключения и искал да ми види снимките, защото тия снимки, които му показали другите в групата, те си пращаме снимки, тук имаме една Viber група, имало много фотографии, ама нали такива хубави не бил виждал. И в този ред на мисли, в този ред на снимки, Ленко, един от собствениците, менеджера, нали,
ми предложи да правя снимките за Вита Рама. Но Ленко не може да говори на тема пари. И аз това го усещам, че той прави много планове, кога ще започнем, как ще ги направим, с какви обективи, на каква среда. Ама такова, никога не си отваря устата за парите. И аз му казах, че трябва да седнем да ги оговорим тия неща, защото аз в момента се почивам. И то това е чудесно, че се почивам, но в други ден трябва да почна пак работа. И не да си взимам парите от работа, ми ще правя снимки, така. В смисъл, аз нямам против да ги правя, както сега за Тошко ги правя, или за някой приятел, или нещо такова. Дори и за тях, ако ми направят някакъв компромис. Но да ходя, да не отида аз на йога, ами да отида да снимам йогата, или да отида на разходка, ама да не гледам гледките и залеза, ами да ги снимам и да поемам ангажмент, това е нещо, което трябва да бъде разбрано, говорено и договорено. И по принцип ми казаха, че е малко такъв от хората, които не харесват всичко. Така че това съвсем осложнява нещата. Да не знам докъде ще стигнем. Де каза, че утре ще може да направим един разговор. И аз му казах да ми пише, защото аз съм една изключително заета личност. По 3 часа ходя на плаж, още 3 часа прекарвам в ядене и в мисли за ядене. И не мога да се занимавам така без предварителни оговорки. Шегувам се, разбира се. Но да, казах му го, разбира се. Те много ми се радват. Всички много ми се радват. И сега в момента Мишо е много тъжен, защото той хубаво е казал, че стои цяло лято, обаче стаята му не е съпазена за цяло лято и трябва утре да се изнесе в съседната стая на долния етаж за 5 дни и оттам нататък да се търси нещо за друг период от време. И вика, не мога, ходя, обикалям и тая къща ми е разхвърлена, другата не знам, по третата ми е далече. Искам да съм си тук, пуснала съм си корени, пуснала съм си котва, викам, аз съм така като камък. Отивам някъде и не мога да се изместя после. И накрая в знак на тъгата му предложих двамата да се изместим, за да се свирокаме през прозореца. Отиваме за една седмица, живеем някъде и после пак се връщаме в къщата, когато му е позволено да бъде тук. Ох и така. Това пък удя новото Ники Лудото, дето имало по-откачен от нас двамата, дето ни сплаше Слави и Ленко, че имало и още някакъв екземпляр такъв като нас, се оказа Ники от Лом, който е изключително пересъчната. Чмата, снощи ме покани да ходим да гледаме комети. Комети, астероиди и тем подобни звезди с колата му на някакво поле. И викам, а не, абсурд, аз сутринта трябва да си правя практиките. Плюс това, той е толкова откачен, че въобще не знам дали мога да му имам доверие все още. Но в крайна сметка отказах. И там вечерта говорихме, обикаляхме, подслушвахме една медитация, защото не можахме да влезем на време. И само стояхме на вратата да чуем за какво става дума. И в крайна сметка тази сутрин го виждаме, той едва ме се докарал, колата не върви назадна, а само напред. И ние всички го спукахме от пъти. Кой иска да се връща назад? Бе, карай се само напред. Ама ти има колата щупена. И вика, и се заспал под звездите и вика, добре, че не дойде с мен, ще ти заспиш в колата. Вика, мов, слава Богу. Но да, Ники беше днеска пък на мантра медитацията, която мина чудесно. Бяхме супер малко хора, ама толкова добре се изкарахме, толкова добре пяхме. Мантрите, то беше една симбиоза от звуци, едно прекъсно нещо. Просто беше, плясках от радост. Много ми хареса мантра медитацията. Всички свиреха и пееха толкова хубаво. И тъй, днеска си мислех разни неща. Затова наистина колко е подреден живота, колко е спокоен. Как всичко ти е толкова лесно. Изключителен рай. Може утре да разкажа повече за това, защото не знам дали ще ме случи нещо, кой знае какво. Освен това, така може да се впусна в някакви дълбоки размисли. Но там, за сега мисля да гася лампите и да лягам, защото утре е петък и искам да го използвам максимално пълноценно, защото после Ивето се тръгва и още някакви хора ще се тръгват и да прекарам време с тях. Ще отида на плажа, да не избелея. Хайде, целувки!